Добър вечер! Здравейте отново при Маша. Аз съм Маша, а тази вечер, както се личи, е Свети Валентин. Добър вечер, приятели, слушатели, гледатели, фенове и последователи. Благодаря ви, че още една вечер сте тук с мен, Маша, при Маша. Тази вечер, както всеки друг път, ще ви покажа моите версии на известни коктейли и ще бъдем заедно в този невероятен експириенс и пред това приключение. Благодаря ви отново, че сте с мен на този невероятен празник на любовта. Обичам ви, обичайте се и вие. Когато ти не знаеш какво да правиш с всичкия този алкохол в шкафа, тогава да, отвори си телефона и послушай какво ще ти каже Маша в този момент. Дори да не гледате това видео на Свети Валентин, аз съм ви подготвила един прекрасен тематичен коктейл с нотки на истинска класика. Днес ще разгледаме коктейлът Cosmopolitan, но моята версия, а именно, както аз обичам да го наричам, море от любов. Специално за Свети Валентин ще ви покажа и точно как да направите коктейла по-пъстър, по-красив и дори с подръчни материали. Както знаете, аз съм кралицата на НСС, направи си сам. Затова ще ви покажа моите любими типчета и други малки щуротийки, за да може да се почувствате наистина обичани от мен на този светъл и хубав празник на любовта, Свети Валентин. Нека започваме! И нека, разбира се, да започнем с какво? Съставките. Най-важното нещо днес, освен мен и освен вас. За целта Cosmopolitan, знаете, че основно се прави с водка. Аз лично не съм пила Cosmopolitan с нещо друго. Затова ви трябва някаква водка, каквато вие предпочитате, любимата ви водка, супер за този коктейл. Освен това, Cosmopolitan се прави по принцип традиционно с Triple Sec. Ако нямате Triple Sec и не знаете какво е Triple Sec, то всъщност е портокалов ликьор. Ако нямате портокалов ликьор, може, например, да използвате портокал, който имате вкъщи, който се е така не изяждате и седи зад вас някъде в шкафа ви, в хладилника в продължение на 2 седмици. Може да го използвате, той така или иначе леко така ще е хванал тази вкусна ферментация. По принцип, Cosmopolitan се прави с сок червена боровинка, но ако вие както мен нямате червена боровинка, то тогава може да използвате нещо, което наподобява. За всички мои почитатели, които знаят, че аз обожавам да използвам по-традиционни съставки, днес използваме компот от череши. Компотът от череши е домашен, мисля, че е от леля ми, но не съм напълно сигурна. Може и да е от някой друг, който просто ми го е подарил. Аз обожавам компоти. За някои хора компотите са просто плодове с захар и вода, но за мен те са източник на щастие, когато не знам какво ми се хапва. Освен това, задължително ни трябва и нещо малко кисело, затова аз ви препоръчвам сок от лайм. Както знаете, аз мразя лимони и точно заради това предпочитам лайма и самата си стискам сока от лайм, защото е много по-хубав. Другото нещо, което бих и казала, че е като допълнение към коктейла, е някакъв вид декорация. Ето тук може да видите, че сме си взели пеперуди микс декорация за сладки, които са много готини и са перфектни за повода, така че дори да не са пеперуди, дори да са сърца, дори да са каквото и да може да намерите, вземете ги, защото със сигурност ще ви потребват и ще бъде много цветно, много красиво, много любовно, много розово, абе всичко, което наистина пасва на този страхотен празник. Да започваме! Нашите почитатели знаят, че обожавам да използвам моят любим шейкър, който използвам за всичко, от това да измервам какви милилитри трябва да сложа в някаква манджа, до шейкът ми, който трябва да направя преди фитнес.
където аз не ходя, или разбира се, основната функция на този шейкър е наистина да ми помогне да осъществя моите любими версии на класически коктейли. Освен това, не трябва и някаква мерителна чашка, или ако нямате такава, няма проблем. Важното е да имате очи, за да може да измерите на око. Първото нещо, което със сигурност ще ни трябва, тъй като работим с компот, е да сложим сока от компота. Това, което ще ни трябва, освен всичките тези неща, е някакъв вид цедка. Тъй като все пак в компота има черешки, нали, за да можем да осъществим всичко това. Както казах, е хубаво да сте отворили... Това не го казах, но сега го казвам. За хубаво е да сте отворили буркана с компот преди да се захващате с всичко, защото бурканчета по принцип са много силно захванати и може да предизвика трудност, както на мен в момента. Но сега се връщам. И ето, отворихме го. Така, взимате цедката, слагате я отгоре. Това, което ни трябва, всъщност е около 100-200 мл максимум, даже може би по-малко, да кажем под 100 мл от нашия сок. Ето, да кажем нещо такова. Да, сложихме 200, но това е защото правим 2 дози. За мен и за моята половинка. Освен това, може да използвате тези плочета, ако имате желание. Аз за сега ще ги оставя. Следващата доза, която ще направя, най-вероятно ще трябва да използвам и част от плодовете. Оставяме тази цедка в мивката. И използваме водката, която сме си избрали. Да кажем, че от водката ни трябва около 30-40 мл. Ние да кажем, че особено ако сте сингъл, може да сложите и малко повече от водката. Никой няма да ви се сърди, спокойно. Нека не забравяме, че този коктейл Cosmopolitan всъщност започна и беше изключително популярен по времето на сериала Сексът и градът. Ако си спомняте, те пиеха това постоянно. Така че този коктейл, море от любов, е за всичките single ladies, които гледат на този епизод. Насладете му се, момичета, ще му се насладя и аз. Следващата стъпка е да сложим от нашия оранжев ликьор или сок, или каквото изберете, трипъл сек в нашия случай, от който също слагаме горе-долу това количество. И нека не забравяме, че трябва и да има нещо по-киселичко. Може би се чудите защо кръстих този коктейл море от любов. Това е защото това е първата ми асоциация с нещо розово, с нещо червено, с нещо с голямо сърце, с хора, които се намират и които се срещат отново след дълги години. Всъщност море от любов за мен беше едно невероятно, как да кажа, събитие всеки път, когато давах епизодите, защото през цялото време си представях, че зад, нали, там имаше едни врати, които се отваряха и си представях как зад вратите всъщност нали, от едната страна е майка ми, от другата страна е баща ми и те се срещат след дълги години, в които не са се виждали. Общо взето бях доста delusional, вече нямам такива желания, но тогава за едно дете наистина да гледаш тези неща по телевизията бяха така доста емоционални, може би малко така делулу бях в една ситуация. Но хубавото е, че животът така ме поутрака и вече нямам такива чувства и намерения и мечти. След като сме изтискали лайма, е вече време да разтърсим нашият коктейл море от любов. True story, by the way. True story. За малко да забравя, задължително трябва да сложим и лед вътре, за да може да е малко по-студено и за да може температурата наистина да е точно както ни харесва, а не да е lukewarm. Може да сложите колкото лед прецените. Аз обичам да е по-студеничко. След като сме добавили и леда, е време да разтърсим нашето море от любов.
Ето виждате, получава се този страхотен розов цвят. Аз не мога да повярвам. Той леко мачва моята блуза, може би е леко по-тъмен, но на мен наистина много ми допада този цвят. Означава, че сме на правилния път. Много е важно също така да изберете правилната чаша за вашия коктейл. Това, което аз направих преди да започнем да снимаме, е да сложа 2 чаши в фризера. Както знаете, това е един от любимите ми типове, един от любимите ми малки джунджурийки, които винаги ми вършат много добра работа. По този начин изстудяваме чашите и те са студени, когато трябва да сипем коктейла вътре. Свети Валентин за мен е един наистина много интересен празник, защото през годините е имало дни, в които съм се чувствала много самотна, имало е дни, в които съм се чувствала наистина много обичана, сред приятели, след... Сложи малко от това сокче. Знаеш колко много водка има вътре? We're brave! We're brave! Свети Валентин наистина е един много интересен празник за мен, много интересен ден. През годините наистина е имало моменти, в които съм била тъжна, депресирана, влюбена, не толкова влюбена или просто не съм знаела, че има такъв празник. Но откакто съм в съзнание и разбирам какво е този ден и какво представлява, ти ме размиваш много! Но откакто съм в съзнание и разбирам какво значи този ден, наистина ми е много приятно да виждам влюбени, да виждам хора, които изразяват любовта си. Вярно е, че трябва всеки ден да го правите, но понякога животът, за съжаление, е труден и понякога ни представлява трудности, понякога не се сещаме и понякога просто животът не ни се живее. Затова и не изразяваме любовта си всеки ден. Но точно заради това трябва да има такива празници, хората да се обичат и наистина да показват един на друг какво значат един на друг за себе си. Аз, примерно, мога да ви разкажа и една моя любима история. Любимият ми Свети Валентин всъщност беше с първото ми гадже. Гадже е много силна дума, но да кажем едно от първите момчета, които харесвах и първото момче, което и ми отвърна, тъй като имаше много, които не ми отвръщаха. Но да, първият, който ми отвърна, ме заведе на пастичка. Аз бях в 8 клас, беше страхотно, в една сладкарница. Ядохме паста и след това аз пастичка от тези сладките, след което аз се върнах от дома, защото бях в 8 клас и не можех да излизам до по-късно. И вкъщи дядо ми сложи суджук и ядохме заедно суджук, така че освен Свети Валентин, празнувахме и Трифон Зареза и се чувствах наистина обградена само от добри емоции и добри хора и не знаех какво предстои в живота ми, така че бях обнадеждена, че всичко е наред и всичко е супер. Пожелавам ви и вие да се чувствате така, както аз в 8 клас. Аз си пожелавам и на себе си някога отново да се почувствам по този страхотен начин. А сега, преди да са ни изстинали чашите, нека да налеем и коктейлите. Нека не забравяме и последните щрихи на нашия коктейл Море от любов, а именно декорацията, която спрахме, пеперутки микс. Ето, може да сложите просто колкото вас ви е приятно. Аз ще сложа малко повече. Ето, както виждате, направила съм 2. Едното за мен, едното за моят оператор, който сега ще опита, както всеки път. На здраве! Мисля, че е доста приятно, доста свежо. Дори да усетите, че декорациите са надолу, не се притеснявайте. Докато сте изпили коктейла, те вече ще са се напоили с алкохола и ще са още по-вкусни, колкото са били преди.
Сигурна съм в това. Искрено много ви благодаря, че тази вечер отново сте с мен при Маша и че споделихте вашият празник с мен. Наистина съм ви много благодарна. Благодарна съм и на всички наши последователи в Инстаграм, при Долна Маша, и на всички наши последователи в TikTok, Долна Daytime Productions. Пожелавам ви, както вече ви казах, наистина да се чувствате обичани от хората около вас, да обичате хората около вас и да успеете да намерите светлината в живота отново. Аз съм Маша, вие бяхте с При Маша. На здраве и до нови срещи! Мале, това е направо убиец!